Лекарите, на които винаги ще бъда благодарен, започват с едно велико име и това е доктор Георги Стаменов, известен, популярен от болница Надежда, който ни помогна с съпругата ми да имаме тези прекрасни близнаци. Защото без него съдействие ставаше сложно и трудно и почти невъзможно. А след това толкова много премежди съм имал, че ако ги изборявам всичките, трябва цялото предаване да отнем, но поне 5-6 човека са ми помагали в премеждите, които наистина съм имал. В кои сфери? От кои сфери? Ами аз съм имал по време на футболен матч инцидент с тежка травма на главата, когато ми хвърлиха бутилка от трибуните, аз бях долу на пистата. Не знам марки могат ли се казват. Знаете, бутилките, мъничките от Кока-Кола с какво дъно стъклено са. Това дъно става на сол от черепа ми. Моя, разбира се, от левата страна също. Няколко часа не разбрах какво се случи, включително отидох на работа, докато почти не припаднах и кръв и така. И се оказа, че доста сериозно счупване. 6 часа операция, обаче сега, Бога ми да ме прости, доктор, забравих хирурга, който му оперира в Пирогов. Просто съм изключил. Ние сме му благодарни за добре свършената работа. Перфектно, ето. Все още съм нормален, въпреки че имаше опасност да не съм. Какви наследени от родителите си правила по отношение на здравето спазваш и до сега? Правила наследени от родителите ми по отношение на здравословен начин на живот. Всъщност нямам точно обратното. Баща ми беше безпаметно страстен и безапелационен пушач. Аз така в живота си една цигара не съм запалил. Той си пиваше малко или много, аз нито глътка. Точно обратното беше майка ми, която се хранеше правилно и аз спазвам това правило. А какво значи правилно хранене в наши дни? Да не се прекалява като обеми и вид храна. Да не е сега само теста, сладко, мазно и така. Просто някакъв режим, хигиеничен. Твърдим, че здравето е най-голямата ни ценност. Какво ти правиш, за да опазиш тази ценност по-дълго време? Ако приемем, че здравето наистина е най-важната ценност и сега го осъзнаваме в тези времена, че първо и най-вече аз трябва да съм здрав, за да може за всички останали около мен, близкия ми кръг са мен, всичко да е наред. Така ли иначе от дълги години го правя, по-скоро съм започнал от суета, пък то се превърнало в навик и начин на живот. Тоест, да не се отпускам, да не се превръщам в турба, както огромен брой хора, па било той предишни активни спортисти, професионалисти или фигури във властта, за които вече говорих. Просто спортувам много, спя достатъчно, храня се, както вече споменах, адекватно и се зареждам с позитивни мисли.